Сребърен пръстен с малка капсула и отвори е една от най-интересните находки от тазгодишните разкопки на античният град Мисионис. Според учените, възможно е той да е от така наречените пръстени убийци, които са съхранявали смъртоносна отрова, готова за използване. Той е близнак буквално на един пръстен, който през 2013 година беше открит в столицата на Добруджанското деспотство, Калиакра. Бони Патрунова, разкопвача на този обект, тогава беше категорично, че става дума за пръстен убиец, така го нарече, защото касетата е куха, отстрани има дупчица, в която се е изливала отровата към врага. Над 600 са общо находките от разкопките на Мисионис. Сред тях са много монети, стъклени чаши, бижута и уникално запазена материя с вплетена в нея златна нишка. Всичко това, заедно и с разкритите нови сгради, затвърждава тезата на археолозите, че Мисионис е бил важен център. Града е планомерно, предварително, архитектурно, може да кажем, замислен с улична система, т.е. тази година успяхме да проучим част от 4 много големи улици, а това ни позволи да открием и тя почти над 600 находки. Предстои находките от Мисионис да бъдат реставрирани, след което подредени в тематична изложба.